Това е трета серия на Капитана, ама Капитана уморен и си легна малко по лодката, защото има заместник, е там някой кара. Някой? Малко е Капитан. Няма да пада шапката. Изтърваха ми шапката капитанската, ама излезе. Водата ли падна ли? Да, чувствам се добре. Така си цопам се те с краката в морето. Нали море? Да. Залагам на дънните въдици. След малко ще пускам. След малко ще пускам дъни, защото тук вече карат вече в завиваме в нашия участък и навлизаме в наши води. За сега това е от мен. Виждам една звезда и си пожелая нещо. Чао!